Извънредно положение за срок от един месец от днес на територията на цяла България. Добър вечер, това са новините на телевизия Запад от студио Петрич. В началото на емисията ето и другото по-важно от деня накратко. Останете с нас. Извънреден кризисен щаб от днес в Петричко. Дръжките на вратите в четвърто основно училище Христо Смирненски са бинтовани и периодично се напояват със спирт. Възрастни хора в село Старчево получиха течност за дезинфекция в дома. Община Петрич обяви поръчка за проектиране, изграждане и авторски надзор на обекта за закриване и рекултивация на клетка номер 3. Едно от първите училища със собствен учебен корпус за ученици от специалността изпълнител на термални процедури ще бъде Земеделската професионална гимназия Климент Емирязев, град Сандански. С 201 гласа за, нито един против и въздържал се беше прието предложението на Министерския съвет за обявяването на извънредно положение на територията на цялата страна. Мярката ще бъде в сила за един месец. Със заповед на здравния министър Кирил Ананиев се въвеждат следните противоепидемични мерки на територията на цяла България до 29 март. Преустановяват се посещенията в увеселителни и игрални зали, дискотеки, барове, търговски обекти и центрове, заведения за обществено хранене с изключение на магазините за хранителни стоки, аптеките и дрогериите. Преустановяват се учебните занятия и всички извънкласни мероприятия в училищата, университетите и в други обучителни институции и организации. При възможност се въвежда дистанционна форма на обучение. Преустановяват се посещенията на децата в детските ясли и детските градини. Преустановяват се всички групови форми на дейност и работа с деца и ученици извън системата на предучилищното и училищно образование, които се организират и провеждат от физически и юридически лица, независимо от правно-организационната им форма. Преустановява се провеждането на всякакъв вид масови мероприятия, включително спортни, културни, развлекателни и научни. Всички работодатели, в зависимост от спецификата и възможностите на съответната трудова дейност, да въведат дистанционна форма на работа на служителите. Когато това е невъзможно, работодателите организират провеждането на засилени противоепидемични мерки в работните помещения. Преустановяват се детските и женски консултации, профилактичните прегледи и имунизации, приемат и провеждането на планови операции, включително присаждането на органи от живи и трупни донори, както и свижданията във всички лечебни заведения. Със заповед на кмета Димитър Бръчков в Петрич отнес функционира общински кризисен щаб. Готов е и пакет от предложения, които ще се внесат на вниманието на общинските съветници за облекчение в условията на извънредно положение в страната. Чуйте още. Екипът на кмета Димитър Бръчков подготви и ще предложи на вниманието на съветниците пакет за икономически облекчения в условията на извънредното положение. Да се удължи до 30 юни срокът за ползването на 5% отстъпка при заплащането на пълният размер на местните данъци и такси. Сега срокът е 30 април. Срокът на дължимите месечни найми за общински обекти се удължава с 2 месеца от датата на задължението. За срока на извънредно положение в страната няма да бъдат дължими такси за детски градини в Петричко. Домашният социален патронаж ще доставя храна в опаковки за еднократна употреба, без това да влияе върху цената на услугата. Общинското дружество ВиК Петрич няма да спира принудително водата на некоректните абонати до края на извънредното положение. Със заповед на кмета Димитър Бръчков отнес е сформиран и общински кризисен щаб, а в състава му влизат представители на различни институции, учреждения, общински съветници и служители на общинска администрация. Дръжки на вратите в четвърто основно училище Христо Смирненски, град Петрич, са обвити в бинт, който периодично се напоява със спирт. Предприели сме всички необходими мерки, за да обезпечим хигиената и дезинфекцията на площите в училищната сграда. Трябва да бъдем преди всичко спокойни като учители, коментира по темата директорът на училище Христо Смирненски Антонка Китанова. 17% през последните два дни са отсъстващите ученици в четвърто основно училище Христо Смирненски, град Петрич. Бележка от родител или лекар не се изисква в съответствие с заповедта от днес на министъра на образованието, отбеляза директорът на училището Антонка Китанова. В спешен порядък се изпълняват на терен и разпорежданията на Националният оперативен щаб и министерствата. Дезинфекция на коридорите в училище Христо Смирненски върви на всеки 2 часа. Пропускателният режим сутрин включва преглед на температурата на влизащите в сградата ученици. Учители.
Аз като директор на училището ще кажа, че ние, учителите, ръководството, трябва да запазим самообладание, имайки в предвид, че е опасен вируса, но веднага сме предприели всички необходими мерки, съгласно алгоритъма за дезинфекционни материали. Още преди 2-3 дни сме обиколили и сме купили всички необходими дезинфектанти, предприели сме всички мерки, разпределили сме задачите и задълженията на помощен персонал и сутрин след сутрешния филтър, закупили сме термометри и искаме просто да дадем спокойствие и на родителите, че това са превантивни мерки, но всичко необходимо, което е за здравето на децата, ние се опитваме и веднага действаме, защото наистина ние сме хората, които трябва постоянно да внушаваме на децата, че трябва лична отговорност, самодисциплина, хигиена и така нататък. Като част от превантивните мерки в четвърто основно училище Христо Смирненски и дръжките на всички врати за вход в училищната сграда и тези на класните стаи са с бинт, който редовно се напоява със спирт. Още в предния ден, преди да тръгнат децата на училище, помощен персонал минаха по вратите и всяко междучасие с дезинфектанти се опръскват. На входната врата също поставяме. Всяко междучасие минават помощен персонал. Купихме абсолютно нова посуда и кофи, и парцали. Отделено е кое е за класните стаи, кое е за коридорите. Така че смятам всичко, което е необходимо, че ние сме взели мерки. Също всяка сутрин учителите изнасят веднага инструктаж на децата с влизането, обясняват им особено на начален етап, защото виждаме, че децата, макар че знаят от вкъщи, слушат по телевизията, родителите им казват, забравят. Затова извънредно вчера събирах и целият педагогически персонал и им казах, след започването на всеки час не пречи да напомняме на децата. Чиновете в класните стаи също има дезинфектанти. След голямото междучасие самите деца напръскват се и се обтриват. Купили сме и кърпички, така че смятам, че са взети необходимите мерки. Няма притеснение при учителите относно задължителното преструктуриране на учебния материал, допълни в отговор на наш въпрос госпожа Антонка Китанова. Направен е първи план в тази посока, впоследствие е актуализиран, тъй като повторно бяха обявени неучебни дни, обобщи госпожа Китанова. Възрастните хора в село Старчево днес получиха течно за дезинфекция в дома, приветстваха идеята и обещаха да използват дезинфектантите стриктно и по предназначение, тъй като са и в най-рисковата група. Превантивни мерки за дезинфекция се извършват по няколко пъти на ден и в пенсионерския клуб на селото. Възрастните хора в село Старчево получават в пенсионерския клуб по едно шише разтвор за битова дезинфекция. Пред клуба течността връчва лично отговорника с придружаващо обяснение за начина на ползване на дезинфектанта. Ето, всеки ден правим, да ви се значим, свърши тубата, по две туби. Там е вече четвърта туба, как карджа. Кмета е, с тази страна има грешка, за село си грижи абсолютно, окрила е по селото. Колко пъти дезинфекцирате в пенсионерския клуб? Еми, всека вечер. И сутрин, като всяка бъде от хората по тях, так почва вечерта пак като прибера. В село Старчево възрастните хора ще продължат да посещават пенсионерския клуб, вече сигурни, че са предприети по-строги мерки и контрол над хигиената в помещението. Еми да, получихме вода, как е по канали, вършим всичко и готово. Удобно ли е с тях да ги ползвате у дома? Да, удобно. Туалетна, намивката, избием се ръцете и така ги продължаваме. Коронавирус. Снявате ли се? Да не. На кой ще му е пишник, се оприкара. И дай в кафе, пак и случи. Тук чистят ли в пенсионерския клуб, дезинфекцират? Да. Редовно. Разбира се, това помага. Как ги ползват? Еми, дръжките на вратите, мивка, туалетне, всичко вътре да се хигиенизира. Така, ми и аз така също. Ръцете ги си измия първо,
от чешмата и един партал на топло, дръжката на вратата, мивката, туалетната, маста, дех си храня, всичко си избършвам и готово. Да, много е хубаво, да. Дано да не фати, ама сме стари, аз викам кенифати. Всичко хигиенизираме, за да, не, да сме здрави. И хора не искам и дома да ми доваят. Аз ти кажам, хора не искам здрави да сме. Сама седим дома и заключа вратата. Ама Бог да ни пази. И това да правим дезинфекции, Бог да ни пази, за това не ни спасява. Ама паде, нали, щом са дали. Дезинфектанти има достатъчно, осигурени от община Петрич за изпълнение на предписанията вече в условията на извънредно положение в страната. С заповед за задържане до 24 часа е задържан 56-годишен сандънчанин. Причината е, че в жилище в града същият е нанесъл побой над 81-годишна жена. Жената е пострадала с фрактури на ребрата и субдурален хематом, като е настанена за лечение в болнично заведение в град София. По случая вече е образувано досъдебно производство, информират от полицията. Община Петрич обяви поръчка за проектиране, изграждане и надзор на обект за закриване и рекултивация на клетка номер 3 от регионалното депо за инертни и неопасни отпадъци. Крайният срок за приемането на документи от фирмите кандидати изтича на 23 март. Общата стойност на поръчката е 847 000 лева без ДДС. От изпълнителя на поръчката, обявена от община Петрич, се изисква да се осигури изграждането на принципа на инженеринг на предвидените съоръжения за обект за закриване, рекултивация и мониторинг на клетка номер 3 от регионалното депо за инертни и неопасни отпадъци. Това са изготвяне на инвестиционен проект в това число, обследване на съществуващото състояние на обекта, изготвяне на работен инвестиционен проект с проектни части. Според избрания метод за рекултивиране на депото се изисква следната последователност: вертикална планировка, преоткосиране и депониране на предвиденото количество отпадъци за оформяне, проектното тяло на депото и почистване на околните замърсени терени, техническа рекултивация, биологична рекултивация. Крайната техническа рекултивация се предвижда по откоси, върху които няма да се депонират повече отпадъци. Припомняме, че 3 от клетките към депото за твърди битови отпадъци на община Петрич са с изчерпан капацитет. Затова се изгради още една клетка, номер 4. Община Петрич изгражда също компостираща инсталация и инсталация за предварителна обработка на отпадъците. Внедряването на същите цели намалява на обема на депонираните отпадъци, а с изградената нова клетка 4 към депото и при наличието на тези инсталации, животът на обекта ще бъде удължен до 25 години. Едно от първите училища в национален мащаб със собствен учебен корпус за провеждането на практически занятия за учениците от специалността изпълнителна термални процедури ще бъде Земеделската професионална гимназия Климент Емилиазев в град Сандански. Учебният корпус се изгражда по линия на защитен от учебното заведение проект. Усилията на ръководството и учителите в професионална земеделска гимназия Климент Емилиазев Сандански в работата по проекти за защита на външно финансиране са на път да отчетат поредната стъпка напред в материалната база. Изграждането на нов модерен учебен корпус за практически занимания по една от перспективните специалности в училището, а именно изпълнителна термални процедури, каза директорът Емил Терзийски. Имаме уверението на министър Вълчев, че ще присъства на откриването на учебен корпус, така го кръстихме последно, учебен корпус по практика за професията изпълнител на термални процедури, защото изискванията за така за спа центъра са малко по-високи, трябва да има и закрит плувен басейн, което на този етап няма как в това помещение да го осъществиме и за това ще бъде учебен корпус, но мога да кажа, че превъзхожда спа центровете на реномираните хотели в Сандански, защото оборудване, което го закупихме по национална програма, е много модерно и наистина няма такива тангентори в нашия град. Ще се убедите мисля, че на 6 април, така, живот и здраве, ако няма някакви други препятствия, ще бъдете поканени на откриването на този учебен корпус по практика. Осъвременяването на училищната база винаги среща адмирациите на ученици и учители заради възможността за по-широко обхватно практическо обучение, когато се говори за професионално такова. Това със сигурност натъжава и при избора, който правят гимназистите, избирайки подготовката за бъдещата си реализация.
Ръководството на Югозападно държавно предприятие разгледа и обсъди предложенията на дърводобивни и дървопреработвателни фирми от Благоевградска и още три области, свързани с пазара на дървесина, действащите договори за ползването на горите, както и промените в нормативната уредба. За да се облегчи работата на дърводобивните и дървопреработвателни фирми, ще се търсят варианти за корекция в утвърдените договори за ползване на дървесина, съобразени с пазарните условия. Югозападно държавно предприятие има оперативна готовност да обособява нови и по-малки обекти, които да предоставя на процедури. Поради ограничението към момента в търсенето на дървесина за предстоящи процедури, ще се търсят възможности и варианти за оптимизиране на цените на иголистната технологична и на широколистните дърва за огрев. В отговор на настояване на бранша, Югозападно държавно предприятие поема ангажимент за по-ефективни действия и засилен контрол при приемане и окачествяване на дървесината. Сега остана да чуете и прогнозата на синоптиците за това какво ще бъде времето над страната през следващите 4 дни. Тази нощ вятърът ще се ориентира от северозапад и ще се усилва. В Дунавската равнина до умерен. Облачността ще се увеличава и до сутринта ще бъде значителна. Утре през деня облачността ще бъде значителна. Около обяд в Северна България ще завали дъжд, а до вечерта валежите ще обхванат голяма част от страната. Максимални температури между 8 и 14 градуса. През нощта срещу неделя ще вали над цялата страна, а с нахлуването на по-студен въздух от север-северо-исток, валежите по високите места ще започват да преминават в сняг. В неделя ще бъде облачно, с повсеместни валежи от дъжд и сняг. Времето ще бъде много динамично, както е нормално за месец март. Максимални температури от 1 до 6 градуса. През деня в понеделник облачността ще намалява до незначителна, в по-голямата част от страната, но ще остане студено за март с температури от 2 до 7 градуса. Ще духа слаб вятър от северо-исток. Ниски сутрешни температури ще има и във вторник, но през деня слабо ще се затопли до максимални нива 8-12 градуса. Такава събитие видяхме 13-я ден на месец март. Желаем ви спокойни почивни дни с още новини от Петрич и Сандански. Ще се видим отново в понеделник.